Здравейте! Днес ще ви срещна с Станислав Чакъров, съосновател на Aesthetic by Science, храм на научно обосновани хранителни и тренировъчни методики. Стан е и първият човек, заел престижната титла най-коравият българин в съзнанието ми. Ако имате непремирими истории и желаете да ги споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. Ако идеята на проекта ви допада и искате да се включите в него, с нещо, което наистина ще ви доставя удоволствие да правите, може да ми пишете във Facebook страницата на Непримиримите подкаст. За всякакви други мнения, критики, препоръки, може да ме намерите на същото място, като всяко ваше съобщение е изключително ценно за мен. Сега следва Стан. Стане, благодаря много за приятата покана. Добре дошъл, аз благодаря за поканата. А след днешния ни разговор най-накрая ще изтрия драфт съобщението, което стои от година и половина в почтата ми. Кое драфт съобщение? Към теб. Бях си приготвил едно съобщение за теб, още преди да започна с проекта. Е, супер. Аз и на Никола споменах, че ако трябваше да избирам 4 човек преди началото на подкаста, които да ми гостуват и които най-добре да олицетворят посланието, това са Иво Иванов, Гергана Брънзова, ти. И той. И се радвам, че ти вече завършваш бройката. Супер. Аз те следя те по-що от началните ти клипове, въпреки че не се интересувам чак толкова много от фитнес, но твоето излучване, твоето послание страшно много ме впечатляват. И до преди декември в моето съзнание ти беше най-коравия българин. След това се срещнах с Димо Бенев и неговата история много ми наподобява на Дейвид Гогинс. А в гостуването си при Рич Ро, Рич Ро именно така заглавил заглавието, Дейвид Гогинс е най-коравия българин. И тъй като аз обичам да има някаква класация, преместих Дима на първо място и ти изпадна от нея. Дима ще се сбием с него. Музикам се. Но след гостуването на Слави Несторов, който е изкачил Еверест и още други световни първенци, се замислих, че всъщност и той е най-коравия българин, но просто в друга сфера. И тогава се върна обратно в супер. Тази класация. Явно има някакъв постоянен спринт за теб, кой е най-коравият българин. Супер. Радвам се, че съм постоянно в това състезание. Не отпадам от него. Да, вече са няколко човека, които са най, въпреки че това не е толкова подходящо. Аз мога да споделям топ едно с другите, не е проблем. И сега, като си припомних някои стари клипове, затвърди това... Вярване. Да, вярване. А само ще вметна някои. По едно време, когато си бил финансово затруднен, си ял само извара, не си ял месо, зимата не си се отоплявал, тренирал си вечер на лостове, нощем. Да, след работа, около 12 часа. Защото не е имало зали, които работят. Ако не се лъжа, с караси сте тренирали зимата на лостове, защото не сте си могли да... Да, сега спорите. Да, помня го това време, да. В Ямбол и във Варна тренирахме. Също така тренирах и в... Всъщност 12 часа е рано, тренирах понякога в 1:30-2 вечерата, защото свършах работа тогава. Ще ми е интересно да разбера какво се крие за това съзнание. Аха, окей, ще се опитам да го изложа, защото честно казано и аз не мога да разгадая много неща в себе си и те първа ще преоткривам неща. Аз всъщност през последните години разбрах, че човек може много да се променя и може много да се учи, така да се каже, и да открива нови неща, които не е подозирал, че ги има в себе си. Така че аз съм сигурен, че и аз още не съм се разгадал, но мога да помогна до някъде за това да ме разгадат хората. На няколко пъти си бил на ръба да се откажеш. Какво те е спирало и каква е била силата, която те е карала да продължиш напред? То по-скоро отказване е много силно казано, защото замислял съм се, нали, окей, това, което правя, на къде отива, ще сработи ли, въобще аз какво искам да сработи, въобще какво означава сработи за мен, тъй като аз когато започвах с този YouTube канал, нямах абсолютно никаква идея какво ще става. В последствие обаче, знаеш, грабани живота, има вече задължения, вече не си при мама и тате, не те издържат и следователно, нали, трябва да имаш някакви финанси, финансите пък за хората, които не са все още предприемачи или бизнесмени или нещо такова, финансите винаги обвързвам с време. И
Това, между другото, може да засегне някои хора, но бедните хора им се плаща на база на време, а богатите се плаща на база на резултати. Мога да дам пример, защото може би ще обърка някои хора в момента. Та, примерно, бедните хора, ако примерно си чистач в някакъв магазин, ако ще си най-добрият чистач на света, няма значение, те ли се плаща за 8 часа, примерно, да чистиш. Докато ако си, примерно, бизнесмен или предприемач, ако ще си работи от 3 години върху някакъв проект, ако на четвърт този проект е шит и никой не му се кефи, никой не го купува, не се плаща. Това е. Или с други думи, аз трябваше да се издържам вече и ако нямам ясна представа на къде отива това нещо, това ще умре, защото аз не мога да се издържам с YouTube видеа, например. Така че по-скоро не беше точно отказване къде отивам, замисъл къде отивам, обаче това, което може би ме е спирал пък да спра с цяло това нещо, че нямах алтернатива, все едно не знаех какво друго мога да правя, защото не исках да съм от average хората. Там, където няма, как да кажа, там, където всичко е нормално, нали, много хора, между другото аз много често съм чувал, нали, това твоето не е нормално, не е нормално. Да, но там, където има нормалност, там е посредственост, пък аз никога не иска да съм посредствен. Така че може би това е нещо, което не ме отказа. А това, което друго страшно много ме впечатлява при теб е, че след като започнахте с проекта, на два пъти поне, които аз знам, си давал последните си разходи или за курсове, или за камера, с която да вдигнеш нивото. И ти споделяш при Георги, че е хубаво да разпишем най-лошия вариант, най-лошия сценарий. И ти също там споделяш, че никога не се случва. Та, все пак ще ми е интересно в тези моменти, като си разписал най-лошия сценарий, какъв е бил той? Какво се очаква да стане? Какъв е бил най-лошия сценарий? Окей, само за твоите зрители, защото предполагам, че не всички са гледали този подкаст с Георги, ще дам малко контекст, за да мога да бъда разбран. Аз между другото ще го споделя. Аха. Окей, ти ще го споделиш, но хората не ги гледат, човек. Аз, нали, малко така една скоба ще отворя, че много често хората казват, да речем, там се каза, Стан каза и така нататък. И хората, които виждат този коментар или примерно този подкаст, приемат само това, обаче не отиват да видят точно какво е казал Стан или точно какво е казал Никола и започват да си измислят някакви неща, така да се каже. Мозъкът започва да наслагва някакви неща, тъй като ние сме мързеливи по природа и мозъкът ни обича бързите решения. И следователно, примерно, кажеш в подкаста на Георги Ненов се каза Х, Y и Z, мозъкът ще каже, окей, за какво го гледам час и половина този подкаст, при положение, че вече имам обобщение, така да се каже. Обаче това, че имаш обобщението, не означава, че си разбрал всичко правилно. Така ще те вмъкна някаква скобичка за това упражнение. Ти говориш в момента за едно упражнение, което споделих там, а именно, когато решиш да правиш нещо, имаш някакво много голямо и трудно решение за взимане, това, което можеш да направиш, е да се разпишеш. Ако вземеш това решение, кои са най-лошите последствия, най-лошия сценарий, който може да се случи в твоя живот, разписваш тези сценарии, след това срещу тези сценарии, може да има примерно 2, 3, 4, 5 точки, срещу тези точки записваш, нали, какво ще последва на база на това, което се е случило в този сценарий и какви са поуките, които си взел. И така по този начин научаваш, нали, неща, които все още не са случили. Тоест имаш уроци от неща, които все още не са случили, защото обикновено хората взимат уроци вече като са сбъркали и понякога и тогава не ги взимат и пак бъркат. Така по този начин реално виждаш, вече виждаш цялата картинка, така се каже, вече не си пиксел. Ако мога да направя така аналогия, ако си в една гора и гледаш едно дърво отблизо, не можеш да видиш едновременно, нали, кората му и листата му и така. Ако виждаш само кората му, само листата му, но ако погледнеш от хеликоптер отгоре, може да видиш цялата гора. Така че като направиш нещо такова, наистина виждаш цялата гора. Виждаш се едно целия си живот след 20 години. И какво направих тогава? Трябваше да напускам, ти ме питаш за този момент, в който трябваше да напускам работа. Когато трябваше да напускам работа, беше трудно решение. Тоест като цяло всеки, аз между другото мисля, че това е едно от най-трудните решения, тъй като хората свикнали на всеки месец пейчек. И също така и да го харчат този пейчек до края на месеца и след това да чакат следващия и да се зависи много от този пейчек. И точно поради тази причина ги е страх да напуснат работа, защото този пейчек свършва и все едно живота им свършва, чувстват се все едно не са пълноценни хора и така. Това е може би страхът, който спира повечето хора и тогава разписах, нали, сценариите и най-лошият сценарий, нали, ако напусна работа и Aesthetic by Science не се развие по начина, по който се развива в момента, какво ще се случи? Ами,
трябва да напусна работа, да остана без пари, да се върна, живея в Ямбол при нашите. Това беше най-лошия сценарий. И виждаш колко тъпо звучи това. В смисъл, какъв е проблема, това да се върна, живея при нашите. Майка ми ще е супер щастлива. Баща ми сигурно също ще мога да им помагам с някакви неща. А и вече съм го правил това 18 години. Тоест не е чак толкова страшно. Още повече, че има хора, мъже, големи мъже, даже със семейства, които са на 40 години и още живеят с майка си и баща си. И си викам, окей, в смисъл, това не е чак толкова страшно. А какво обаче може да се случи, ако наистина се случи това нещо? Вършвам се при тях, окей, имам вече удобството да работя, да снимам видеа. Примерно, окей, ще ме издържат, примерно да речем 2-3 месеца, което не се наложи между другото. Сега ще говорим за това, че то най-лошо сценарий всъщност не се случва, когато предприемеш действия. Да. Това, което може да случи, нали, се превърна при нашите, да ме издържат, да речем 2-3 или 4-5 месеца и да набера отново скорост с видеа, с стати и реално по този начин да завъртя колелото на нови клиенти и да се отцепя след това отново от тях. А то какво се случи? В момента, в който напуснах работа, аз почти веднага, нали, тогава записах и курса на Мено, който е $250 на месец. Купих си и камера, която е, беше 1200 лева тогава, нещо такова вече напомня, но пари, които ги нямах в принцип. So, има ги, реално бяха изплатили там някакви неизплатени отпуски или нещо такова и аз ги пръстах всичките пари за камера, да мога да вдигна качеството на съдържанието, което правим. И най-лошия сценарий не се осъществи въобще, защото аз още първия месец вече имах толкова хора, с които да работя, които всъщност спонсорираха, така се каже, курсът и спонсорираха и техниката. И аз не съм бил в тежест на нашата по никакъв начин и в момента, в който наистина набрах инерция и започнах да се изместих от тях просто. Та, за някой друг може съвсем друг сценарий. Примерно да речем някаква инвестиция в измислям си, то кола не е инвестиция, да речеме, но примерно колата е много жизненно важен, много жизненно важен за този човек, примерно трябва да пътува, работата му свързана с колата. И какъв е най-лошият сценарий, като си купиш тази кола? Ами, примерно да фалираш и да не мога да изплащаш примерно лизинга на новата кола. Окей, връщаш и си купуваш стара. И си готов. Това го още от малък. Още сигурно първи-втори клас, когато получа някаква много слаба оценка или пък се изложа нещо много яко в даскало. И такъв се прибирам, нали? И съм, примерно, да речем, някакви такива детски неща. Примерно, защото аз тогава бях малък и давам пример с наистина нещо, което е заложено в мене. И мисля, че ще е много силно. Примерно да речем, знаеш, като бяха малки, бягаме ха-ха, събуваш му гащите и после смях, нали, фън. И не се сещам дали се е случило нещо такова при мен, но да речем, случило се. И се връщам назад, нали, от училище вече и си мисля как, нали, ще ме подиграват утре или в други ден цяла седмица за това, нали, че примерно някой друг ми е свалил гаща. И тогава винаги си казвах, е, какво пък, не съм умрял. И беше такова. И следователно, така се научих да съм непокист. Когато получа двойка, е, какво пък, смисъл ще ме набие баща ми и толкова. После пак съм всичко ще окей. Тогава пак съм премислил най-лошия сценарий. И реално никога пак не се е случило. Примерно баща ми казва, един ученик без двойка и воинка без въшка, нали, няма. И съм такъв, значи това работи. Не се е случва най-лошото, което съм си представил. Това с примерно, че ще му подиграва цяла седмица, отивам следващия ден, никой не му пука, че вчера примерно са им паднали гаща или нещо такова, че са скъсали. Бях коледар и им паднаха гаща. Да. Вече сетих защо имам този спомен в главата. Явно не е измислица. Така че да, трябва да сме смели и непокисти понякога. Какво си мислил да работиш при Ямбол, евентуално когато си се върнал при вашето? Защото споделяш, че на някои работи си могъл да отговаряш на клиенти и успорен да съчетаваш работа по Aesthetic by Science, докато там, където си предава добавки шева ти, като е разбрал, че го правиш, те залива. Да, тогава ме залива с работа. Значи, сега, докато, нали, бях в този магазин за добавки, да, имах компютър на среща и можех да боравя с компютъра, да си работя с хората, с които работя, докато съм в този магазин. Впоследствие обаче, като напуснах, ти ме пита какво съм мислил да работя в Ямбол, да мога да продължавам да правя също. Най-лошия сценарий. Да. Не съм си мислил, че ще работя някога отново. Просто се прибираш и изцяло обръщаш. Просто да, аз защото тогава разбрах, то това беше първоначалната ми идея уж, да отида в София и да започна някаква работа, която, нали, не е много изискваща, за да мога хем да работя, да се поддържам, нали, някакви приходи, някакъв инкъм, пейчек, да имам сигурност, нали, в кавички.
И докато го правя това нещо, да развивам, нали, part-time apps и part-time YouTube канала и така нататък. Обаче, докато развиваш нещо part-time и results пак са part-time. И осъзнах, че тази стратегия да работя едновременно, се опитвам да развивам другото нещо на участие, не е най-добрата. И видях, че това вместо да ми помага, аз го направих да ми помогне, пък то също сме дръпна назад. Примерно клиповете се качваха много по-рядко. Имаше примерно клипче веднъж на 2 месеца. Статиите също опитвахме се, наистина опитвахме се, работихме по адски много време, но пак не ставаше. Клиентите също не може да намериш нови клиенти. И всичко страдаше общо взето. И се върнах и си казах, не, повече няма да работя за някой друг, защото дори и 5 часа на ден да раздавам вестници или каквото и да е там, там отдалечава да намеря нов клиент, да запиша ново видео. Примерно 5 часа са 2 нови клипа, примерно, по това време, защото сега ги обработвам много повече. Така че, като се върнах в Ямбол, въобще не мислих, че ще работя каквото и да е. Много хора им предлагаха. Примерно, запиши се за гранична полиция, в момента търсят хора, държавна работа, заплати, не знам си какво, като завършиш, съм примерно 15 заплати, като направиш 45 години, примерно, като се пенсионираш, съм такъв, окей, не мога да направя 15 заплати този месец. Сега искам да мисля по-мащабно. И да, исках да покажа на тези хора, че грешат. Смисъл, 15 заплати, като са 45 години, няма да се разрешиш проблемите, които си имал последните 25. Ще си погасиш кредита, примерно, и си пак на нулата. Така че не съм си мислил да се вършам на работа. В миналото си имал период, който доста често си пътувал Ямбол в София. Да. И някои връзки са страдали, има много неразказани истории. Да, значи виждам вече, започвам да забелязвам коментарите, явно почва да си личи, че апс прогресира доста добре, ние с Никола се развиваме и започвам да виждам, нали, коментари, не много дружелюбни, така се каже, хората виждат само успеха и всъщност успеха и парите, не знам защо много хора ги обвързват с нещо негативно, всички искат по принцип да са успешни, всички искат нали, пари, защото това е зависимо от тях. Всеки работи за пари. В смисъл, аз не искам пари. А що работи днес 10 часа? Не мога да говоря. Защо ходиш на работа, където на такив шефа? Защото трябва. Ама аз не искам пари, по принцип. Добре, как не искаш пари, пък отделяш повече от половината, нали, време, създателно време, защото ти имаш 24 часа. 8 часа, примерно, работиш или 9. 1 час ти идваш до работа, 1 час се връщаш от работа. И ми казаш, че парите не са важни за теб, а семейство е по-важно, пък с него прекараш 1 час. Нали? Няма логика в това, което казват хората обикновено. Та, всъщност какъв беше въпрос, че аз много запреснах май. За пътуванията и в София. Да. Да. Та, хората виждат успеха, но не виждат много неща, които са зад това, което сме постигнали. В смисъл, връзките, които сме развалили, Никола имаше връзка, която, нали, вече не е с това момиче. Аз пък се бях разделил с моята приятелка за може би година и със семейството ми също нямахме много добри взаимоотношения. Ние по принцип не сме, нали, супер близки да споделяме постоянно, но тогава пък тотално се бях отцепил с тях. И за всяко нещо си има някакъв... плащаш някаква цена. И няма как да... Даже между другото наскоро Марио беше направил така на семинарът, на който бяхме, Марио беше направил една аналогия с едно махало на успеха. Знам, чувал ли си тази теория за махалото на успеха? Не, позната ми е в момента, не мога да си ето, може би ако започнеш да я кажеш. Окей. Okay. Представи си едно махало, нали, виси, примерно, конец или някаква връзка и имаш една топка тук, не знаеш какво е махало. Така. И реално махалото на успеха може да го буташ, примерно в дясно ти е, да речем, успех, а пък в ляво ти е pain, болка. И махалото на успеха не може да го буташ директно към успеха. Може да го буташ само към pain, само към болката. И колкото повече го бутнеш към болката, толкова повече това махало се върши обратно към успеха. Никой не може да го бутнеш директно към успеха. Или с други думи, ако искаш да успееш, първо да речем искаш да правиш 2000 на месец собствен бизнес. Трябва да го бутнеш към болката преди това. Да го бутнеш прямо към безсънна нощ. Към това да не излезеш с приятелката си тази вечер. Към това да не излезеш с приятелите тази вечер. Да не пиеш. И колкото повече го бутнеш към лишенията и болката, като го пуснеш, се връща обратно към успеха. И колкото по-дълго го буташ към болката, толкова по-дълго ще си към успеха. Толкова повече, нали, ще стоиш горе, така да се каже. И толкова повече замахне горе.
Та това е нещо, което не виждат хората, иска да го бутна директно към успеха, което няма как да стане. Затова трябва винаги някакви лишения. И какво се случи през тези години? Тъй като това е интересува, нали, хората. Какво се случи реално през тези години, в които развивахме Apps? Ами много хора не знаят, че на практика може да се каже, че съм в София съм бил бездомен последните 4 години. Да, развивах, нали, бизнес, но аз съм много, много фругал, много мраза харча пари. В смисъл, няма значение дали ще направя 1000 лева на месец или 30 000 на месец. Аз гледам, разходите са ми примерно не повече от 1000 на месец, да речем, нещо такова. Та, какво се случи? Тъй като аз се преместих да напуснах работа, следователно не мога да си плащам квартирата, се върнах в Ямбол. Натрупах някаква инерция, започнах да работя с клиенти и след това започнах да пътувам Ямбол-София, като в София оставах при мои приятели. И се опитвах да направя една така симбиоза, да сме си взаимно полезни с тези хора. Като какво ще рече това? Например, аз не плащах найем при тях, но примерно плащах сметки, пазарувах храна, такива неща. Т.е. помага доколкото мога и реално по този начин успях 4 години да, всъщност не 4, 2015 до 2, всъщност не 4 са, от 2015 година до 2019 съм бил бездомен в София. С един сак съм сменял сигурно, не знам, 5 жилища или 6 жилища, всеки път бях при някой различен човек, пък не обичах, не исках да се натрапам, така да се каже. Та това е нещо, което хората не знаят, че аз с цел да мога да инвестирам в бизнеса, да инвестирам в знания, в менторство, в техника, в каквото и да е. Аз просто бях принуден да пътувам всеки месец по 2-3 пъти Ямбол, София, за да мога да идвам тук, върши си работа, примерно с Никола, правим подкаст и правим някакви важни срещи с други хора, които имат някакво участие в нашето развитие. Та идвах тук, примерно за медии и такива неща. И се върших обратно в Ямбол. И това последните 5 години, за да мога да стъпя на една много, много стабилна основа. И това е нещо, което не знаят. Пътуванията е това, че живота ми беше един сак през последните 5 години. Взимах си дрехи, машинки, абсолютно всичко. Аз тогава носих и лещи, защото нямах операция на очите все още. И те капачки за лещи, кутийки. Всякакви такива малки неща, в принцип са, нали, за хората е нищо, обаче това е много дразнещо човек. Всяка седмица си оправяш сака и също аз не го оправях. Аз се прибирах в Ямбол и той стоеше оправен. В смисъл, просто стоеше там, защото знам, че след 2 седмици пак трябва да идвам към София. Така че това е нещо, което не знаят хората. И тези пътувания, освен, нали, са дискомфорта на пътуването на километрите и дискомфорта в това да се чувстваш, че натрапваш на хората. Нали, те казват, нали, няма проблем, няма проблем, но все пак не е като да няма проблем. Все пак, нали, човек във вас на всеки 2 седмици. Та, заедно с това нещо губиш връзка с роднините си, просто с семейството си. Защото пък от друга страна, идвайки тук в София, виждам майнцата на хората тук и се връщам 2 седмици в Ямбол и съм такъв, но тук нещо не е както трябва. И започвам да се опитвам да ги обработвам, да им променя мащаба на мислене, да им премахна лимитиращите вярвания. Така пък станах лошия човек, защото аз съм сам там. Не мога да им променя лимитиращите вярвания на абсолютно всички там сам. И следователно имах проблеми с, как да кажа, бе, хората не ме разбирах. Така се каже. Та, това също така струваше към пейна, може да добавим и това, че се разделих тогава с моята приятелка. И защо? Тя пък тогава отше във Варна. Това е другото нещо, което трябва да направя. Аз бях във Варна, завърших във Варна, живеехме тогава заедно с нея и от Варна трябваше да се преместя в София, на другия край на България. И издържахме сигурно, не знам, 3-4 месеца или нещо такова и се разделихме. Може да се върна във Варна, но не го направих. В смисъл, трябва да платиш цена някаква, зависи колко искаш да платиш. И примерно това пак може би, това е най-лошия сценарий, примерно. Може някой да го разпише, най-лошия сценарий се разделя с моята приятелка, примерно и така натака. Какво може да се вземеш като полука от това? Еми, че връзка от разстояние не е окей. Може да си го разпишеш това и ако не си готов да платиш тази цена, не предприемаш действието, примерно. Но си готов да платиш тази цена, някои хора може да кажат, че е повърхностно, но ако питаш всеки, между другото, замислял си защо всеки успешен човек има някаква много кофти история зад гърба си. Замислял си за това нещо. Всеки успешен човек има някаква история. Примерно хора, които са починали и не са могли, близки хора, които са починали, не са могли да отидат на тяхно погребение, примерно. Това е кофти за много хора. Примерно разделени с своите родители, за примерно 10 години скарани са се говорили.
примерно разделени с своите жени и така натака. Всеки успешен човек има някаква много кофти история, нали? Аз само давам примери. Замисля, защо е така? Мислил съм си, но не съм задълбочавал. Преди 5 минути давах отговора. Защото тези хора са бутали много силно махалото към болката. И после се върна обратно към успеха. Аз не съм чувал някой успешен човек, който да няма някаква наистина мотивираща история зад гърба си. Честно. Защото всеки е минал през това нещо. Всеки е минал през отхвърляне, раздели, болка, дискомфорт, кофти пътувания, примерно, без жилище, бездомни и така така. Аз не познавам направо успешен човек, който наистина да не се сблъскал с някакви неща. Ако се замислиш, сигурно и ти не се сещаш. Да, но аз може би си мисля, че трудните неща, да, може би е така. Дадох ти храна за размисъл. Ако намериш някакъв, може да ми пишеш. Да, такъв, който е успял, е така. От нищото. Трудно ще намериш, сигурно. Това са нещата, през които съм преминал. Ако почна да говоря за абсолютно всяко нещо, сигурно ще отъкча хората. Така че накратко, много пътувания, живот в САК, 4 години. И да, натрапване, така се каже, на хората. Но от друга страна пък, как кажа, никой не съм се чувствал нежелан, така че искам да благодаря на някои от тези хора, ако гледа този подкаст, така слуша този подкаст, искам искрено да благодаря на абсолютно всеки, който дори съм, ако дори един ден съм живял пред него, искам да му благодаря сега и че ми е помогнал адски много да съм тук сега и ако мога да помогна на тези хора, ако някой се свържа с мен, смисъл, когато някой се свържа с мен нещо по телефон или месенджер, така натък, аз винаги се опитвам да помогна, защото не забравям хората, които са ми помагали никога. И се опитвам да помогна всякак, с, дали с бизнес идея, дали с финанси, с каквото идея. Така че съм благодарен на всички хора, които са ми помогнали в този процес. Да, Стан, намекна малко, преди малко хората от Ямбол. При Георги също започна с това, че можеш да говориш много за тях. Mm-hmm. Няколко думи искаш ли да кажеш? Ами, хората трябва да се да разберат едно нещо, че не сме дървета и можем да сменяме местоживеенето си и там, където ни харесва. Примерно да речем, ако сега в момента, доколкото знам, защото аз не гледам телевизия, не гледам новини и така нататък, но доколкото разбрах, Амазония май гори, Амазонската гора, също май не гледаш телевизия, както гледам. Да, ами нещо във Фейсбук май ми скочи и моята приятелка ми каза, че Амазонската гора май гори, което нещо, нали, не е много окей за световен мащаб това нещо. И дърветата там не могат да сменят тази токсична среда. Те имат корени там. И пушак, не пушак, огън, не огън, те си там и ще изгорят заедно с тази среда там. Но ние хората не сме дървета. И може нашите корени да са, примерно, в Ямбо, в бедно семейство и така, така, но хубавото е, че може да изтръгнем тези корени, да се преместим, примерно, в София или в Барселона или където си искаме да засадим там новите си корени, така да се каже, да се преместиме и да започнем да попиваме от вече новият свеж кислород от там. В Ямбол средата е токсична. Нали, много хора ще се засегнат сега, но хората пък, които са в Ямбол, които са останали там и са по-осъзнати хората, които примерно са развили нещо там, те ще се съгласят с мен 100%. Ако някой в момента не се съгласи с мен, че в Ямбол средата е токсична, значи той е част от тази токсична среда. Да. И Саша има unfollow, unsub. Но това ще е на твоя подкаст. Шегувам се. Да. Токсична е средата, защо? Защото хората имат много голяма стена, която не искат и не могат да пречупят. И имат огромни лимитиращи вярвания, както казах, нали, в началото, ако погледнеш с хеликоптер отгоре, виждаш цялата гора. А те са наистина толкова близко наврени в дърветата, че виждат само кората на дървото и все едно не осъзнават, че са в гората, не виждат гората. И по-лошото е, че много от тези хора не искат. Ти им казваш, че може да се качиш на хеликоптера, ти може да дойдеш с мен, качи се отгоре да видиш, че това, което виждаш, не е това, което реално е света. И не искат. Не, ти си ненормален. Не е окей това, което правиш. Ти, това е маняшко и така. Така. Ето, нали, ти си, какво бях казали пак, нали, не е нормално. И също така, това е вманиачаване. Да, това също много ме дразни, вманиачен си. Да, в смисъл, ако не се вманиачиш в нещо, няма спеш в това нещо. Та, какво имам предвид там? За тях, примерно, да получиш 15 заплати наведнъж е най-голямото постижение в живота, разбираш. И всъщност, мога да пак да направя
една скоба. Виж как много хора мислят. Ще работя, примерно, граничар или полицай или там, каквото и да не знам какви са държавните местоработи, където получаваш не, там 15 заплати, примерно. Обаче, ако започнеш с това нещо, да работиш там, с цел да получиш 15 заплати накрая, само това изречение показва, че ти работиш за пари. Тоест, целта, крайната цел е пари. Искаш да се докопаш до пари. Казвам го няколко пъти, да може да го разберат. Защо това всъщност спира хората? Това е едно от лимитиращите вярвания на хората в Ямбол, например. Че парите са кауза. Тоест, нещо към което се стремиш. И това са бедните хора, хората с лимитиращи вярвания, че парите са кауза. Всъщност, в момента в който разбереш, че парите не са кауза, не са цел, а са ефект, тогава парите започват да идват пред теб. При теб. И сега ще обясня какво е ефект. Защото пак някой може да я разбере. Парите са ефект на това стойността, която даваш на другите хора. И с други думи, ти ако се стремиш да дигаш своята стойност и после да раздаваш тази стойност на някой друг човек, на още един човек, на 20 човека, на 3 човека, на 40 хиляди човека, както вече е на YouTube канал с 40 хиляди човека, ако ти даваш стойност на тези 40 хиляди човека, парите сами идват. Те са ефект на база на стойността, която си дал на хората, тъй като те искат да ти дадат също стойност. И ако те, примерно, някой може да ни даде стойност в това да измислям си да ни даде експожър в някоя медия. Това пак е стойност, примерно, за нас. Може да не. Ако не може да ни даде този експожър в медия или пък ние не го искаме, друга стойност, която може да даде, примерно е пари да речем. Но тази стойност може да не е в пари, може да е злато, може да е в сребро, може да е в вода, зависи каква е валутата. Примерно, ако Ванга, да речем, е била права, че някой ден, нали, водата ще е по-скъпа от парите, може след време всъщност тази стойност идва в вода при нас. И с други думи, ти ако дигаш стойността си и даваш тази стойност на други хора, никога няма да се интересуваш от пари. Никога няма да се интересуваш 15 заплати, от 20 заплати, ако ще е 100 заплати да са, тъй като имаш стойност и тази стойност. Ефекта на тази стойност идва при теб в някаква друга стойност, нали, равна пропорционална на това, което си дал на човека. Дали ще е пари, злато, сребро, няма значение. Това е лимитиращото вярване, примерно в Ямбол, който всъщност е токсично. И също тези хора, абсолютно същите хора, са ми казвали, аз искам да се живея скромно, аз не искам много пари, аз не искам да съм милионер и така нататък. Виж какво голямо противоречие и защо? Защото те не виждат от хеликоптер, не виждат цялата картина, а те са пиксел в картината и аз им казвам тези неща и те пак не ме разберат. Но това е нормално, всъщност аз не ги съдя, защото аз ако бях останал там, аз съм абсолютно същия. Но не съм останал там. Реших да сменя корените си. Така, корените ми там, но да се засъдя другаде. Как да се каже. Аз там в фитнеса мисля, че много внимание се обръща на храната. Тренировките остават една идея на по-заден план. И вие с Никола и като цяло другите фитнес инструктори, особено около празниците, правите клипове по какъв начин да компенсираме храната, ако приедем, или като цяло по какъв начин да го предвидиме. Но моят въпрос е по какъв начин процедирате, ако имате лош ден във фитнеса с тренировката, ако не се получат нещата. И добавям още един въпрос, тъй като за теб тренировките са с много висок приоритет. А по какъв начин си запазвал прогресивните ти резултати с този стрес, с тези пътувания, с недоспиването понякога? Тоест, когато имаме лоши тренировки, как реагираме на тези лоши тренировки? Да, ние преди разговора говорихме. Имате клипове, ако си чувстваме изморени, да направим дилоу от седмица, да понамалим тежестта. Да. Но на мен въпросът ми е конкретно в самия ден. Отиваме в залата, имаме определени планове за тежести, но не ни се получават нещата. Ами, това, което правя аз е, отивам там, не ми се получават нещата. И това, което си казваме, че един ден тренировка, как кажа, дори да е по-слаба, трябва да завърша, трябва да направя. Защото, както ти казах и преди това, нещо, което не се движи, не прогресира, то умира общо взето. Или регресира обратно назад. Или с други думи, аз съм там, стигнал съм до там и просто правя реактивен дивот, така да се каже, на база на това, което усещам в момента като сила. Но пак давам най-доброто от себе си, защото много често хората могат да се поддават на усещания, на чувства, че примерно сега усещам, че тази тренировка няма окей, усещам, че съм уморен или нещо такова. И ако се поддават прекалено често на тези усещания,
всъщност те ще започнат да регресират, а не да прогресират. И усещанията много често ни грешни. Аз съм отивал в залата и си мисля, че няма да се справя, ще ми е тежко и така натък. Пък всъщност пръскам в залата и дигам по-големите рести, например. Така че винаги правя, въпреки че примерно е страх да се проваля, примерно да се цена лежанката. Какъв е най-лошият сценарий? Да се цена лежанката и някой да ми помогне да ми вдигна лежанка, да ме вдигна след това. Нали? Така че аз пак дам това, което мога, дам всичко от себе си. И също така, наистина много често може да се чувстваш все едно, не ти е ден сега, не става, нямаш сила. И ако всеки път се подчиняваш на това твое усещане, рано и късно ще спреш, защото има случаи, в които цял месец може да се чувстваш така. Цял месец ли няма да тренираш? Едва ли? Така може да го направиш, защото в момента живота ти не зависи от това. Но, примерно, има хора, които цяла година не им се ходи на работа. Ходят ли на работа? Хората. Защото знаят, че пейчека ги чака. Така че понякога просто трябва да се пущам и да правим това, което трябва, защото ако зависим от него, аз го правя така, все едно живота ми зависи от това. Пък то наистина е така. Вече. Наистина живота ми зависи от това. И така правя с абсолютно всяко нещо, всъщност. Дори да не зависи живота ми от това, ако е важно за мен, аз го правя. Така че така се справям с тези лоши дни. Не само в фитнеса, между другото, ми и с бизнеса. Да не мисля, че всеки ден ми се работи и ми се договаря на хора, на клиенти. Не го искам, макар че го обичам. Хората мислят, че като обичаш това, което работиш и правиш, никога нямаш лоши дни, винаги си такъв, сега днес ще работя 12 часа, днес ще договарям на клиенти. Не, понякога, примерно, се скарал с роднини или пък нещо друго се е случило, примерно, близък е починал. Между другото, това забравя да го спомена, когато ме пита какви неща съм жертвал, така да се каже. Значи имаше една вечер, когато дядо ми беше се върнал, между другото малко се разстроих, честно казано. Се опитам да се сдържа. Дядо ми беше в болница 2 седмици, една седмица, имаше Алцхаймер, последните месеци бяха много тежки тогава. Тези 2 седмици, дядо ми беше в болница и беше там като лист хартия човек, смисъл беше наистина много, много кофти. И се прибра. Прибраха го един ден. И точно на следващия ден трябваше да съм в София да снимам някакви неща. И той беше направил следно труп човек. Смисъл, наистина беше в къщи, само дишаше, само това се чуваше, не само как диша. А пък аз бях поел някакъв много голям ангажимент, вече не се сещам какъв беше и трябваше да ходя към София същата вечер. Да, също така и тогава приятелката ми трябваше да ходи на работа, пък т.е. бях и обещал също така, нали, че ще закарам на работа. На следващия ден беше на работа, аз имах ангажимент и вече нямаше автобуси, смисъл няма с какво отида до София на работа, а пък тя тогава беше на такъв обучителен период. И какво стана? Беше седно ясно човек, че тази вечер не ще стане. Смисъл, те го бяха върнали точно с цел да не почине в болницата. Това беше идеята. И опитах се да го нахраня за последен път, така да се каже. Казах му, че го обичам и отидох за София човек. И това са жертвите, които понякога правиш. И понякога хората се казват, окей, бреш, то не остана, примерно, при дявол, нали? И така натък. Но тези малките неща, тези малките решения всъщност са довели до тук. И аз, ако бях останал, нямаше да мога променя абсолютно нищо. Разбира се, в сутринта, когато ми съобщиха новината, 4 часа ми звънна чичо ми да ми каже, съобщи ми новината и аз се свърших с ангажимента и се върнах обратно в Ямбол. Да, случват и такива моменти. И така, правиш жертви. Искаш ли да спрем за малко? Не, няма проблем. Няма проблем. Това е част от пак нещата. Аз там вие в фитнес прилагате метода прогресивно натоварване. По какъв начин го прилагате и в бизнеса? Аз виждам, че постоянно въвеждате нови неща. Как прогресираме? По какъв начин използвате прогресивното натоварване в бизнеса? Тъй като аз съм забелязал при мен, че като свикна създадено нещо, тогава съм готов да добавя още нещо. Така и трябва. Така и трябва. Смисъл не може да ако не си... Реално с прогресивното претоварване в фитнеса, какво се случва?
започваш от, примерно да речем, 90 кг лежанка, измислям си, слагаш 95 и ако не преодолееш те 95, не вдигаш на 100, трябва да можеш да ги вдигаш те 95, защото ако качиш на 100, 100% се затискаш. Така че така става и с фитнеса. Ако така става и с бизнеса. Не можеш да прогресираш, ако вече не си преодолял старото нещо, което си искал да превъзмогнеш, така да се каже. Да. С бизнеса, както и с фитнеса, е хубаво да имаш човек, който да те води. И това е нещо, което ни помага нас да прогресираме в фитнеса, защото така в бизнеса. Защото това, което можеш да направим с Никола е 20 години си блъскаме сами главата и да се опитаме да откриваме топлата вода. При положение, че вече има хора, които са преди нас и са успели да направят това, което искаме да направим по много по-добър начин, на база на книги, на база на техни ментори и така нататък. Така че начините да прогресираме в бизнеса са следните. Да прилагам прогресив оверлоуд само тогава, когато сме превъзмогнали старото си аз, старият лимит, който сме имали, убили сме боса и чак тогава отиваме на другия бос. В игрите пак е така, знаеш, смисъл, единственият начин да прескачаш босовете, ако имаш някакъв хак. В живота няма хак, освен мутарини билети, обаче след това всъщност много бързо губиш интерес от играта, така да се каже, ако спечелиш. Ако биеш финалния бос, какво те кара да играеш играта още? Спираш да играеш. И точно това се случва с хората, които печелят чрез лотарийни билети. В смисъл, губят интерес към тази игра, харчат си парите за глупости и след това ги губят тези пари. Така че всяко нещо си има път, който трябва да се извърви. Ако не се извърви този път, си обречен да се провалиш това. Тъй като вие спомнахте, че менторът ви е Марио Томич, ще дадеш ли примери, кое точно е променил той, благодарение на кое вие сте се развили до толкова, защото за нас, които ви гледаме отстрани, не знаем точно кога ще започне работа с него, кои идеи са продиктувани от него, кои развиват от вас. Значи с Марио Томич се познаваме от 2017 година, ако не се лъжа. Да, 2017 година мисля, че беше първият ни семинар с него. И от тогава се познаваме, тогава започнахме да контактуваме с него и да споделяме разни идеи, виждания и тогава разбрахме с Никола, че нищо не знаем. Абсолютно нищо. Аз имах много лимитиращи вярвания. Между другото, интересното е, че всички имаме лимитиращи вярвания и сега пак имам някакви лимитиращи вярвания, но вече съм по-open-minded и мога да си ги пречупя. Та, тогава аз, примерно, имах лимитиращи вярвания Хикс. Не, аз имах, примерно, Хикс и Игрък лимитиращи вярвания. И Никола тогава, примерно, имаше лимитиращи вярвания само Y, без Хикса. Тоест аз бях малко по-така, с по-голямата стена. И дойде Марио, започнахме да контактуваме с него. И Никола видя, че Марио, примерно, няма лимитиращи вярвания Хикс и Y. Примерно, той има Z, съвсем различни. Но той ни помогна да преодолеем тези Хикс и Y лимитиращи вярвания. И само чрез приказки, без съвместна работа. В смисъл, само си говорихме, той каза това, аз правя това, такъв ми е бизнес, работя с толкова много хора, колко са ми клиентите. И ние примерно преди това сме си мислили, че ние може да работим с максимум 10 клиента, примерно, и да им обръщаме вниманието, което трябва. И го питам, окей, примерно ти как работиш с, измислено си, 100 човека. Не ощетяваш ли така хората, с които работиш? Не ти ли е трудно така? И той казва, не, напротив, така съм още по-продуктивен, с 100 човека всеки получава резултати, за които е влязъл в програмата и това е. Мога да работя с 200 човек, ако искам, и 300 човек, в смисъл, нали, ако имам толкова клиенти, мога да го направя. И бяхме такива, вау, окей, добре, а той е сам, а ние сме двама. И смисъл, че мога да работим с 20 човека максимум общо. За тогава беше, примерно, една лимитираща бариера, която ние премахнахме. И тогава с приказки разбрахме, че са много, без съвместна работа, само с говорене, разбрахме, че сме много назад от това, което може да постигнем и имаме много по-голям потенциал да постигнем още и още и още. И в последствие, чисто приятелски, нали, така се комуникирахме и започнахме да виждаме резултати, т.е. 2017 година. Обаче 2018 година Марио се върна да живее, така да премести се за известно време в Хърватска, тъй като той се е хърват и не искаше да се върне май при семейството или нещо такова. И тогава ни покани мене и Никола да отидем с него в Хърватска за месец, месец и половина. Аз тогава
с моите лимитиращи вярвания и с моите недостатъчно добри финанси. Значи смятате, човек, 2018 година нямахме добри финанси. Значи 2014, 2015, 2016, 2017 година и 2018 година сме работили по нещо, което не може да ми подсигури финансите, които са ми необходими да отида в Хърватска, където не е по-скъпо от България, по принцип. Тоест много дълго време, нали, не става с оп, апс и големите пари, примерно, или нещо такова. Да покани ни, и аз не отидох тогава, поради няколко причини, и сега ще кажа, че всички тези причини, сега като се гледам назад или обратно на време, всички тези причини са оправдания и съм може да го направя, реално. Та първата причина, която казах тогава е, че нали, нямам средства. Сега като се замисля, да, нямах средства, но пак може да си го позволя, защото имах средствата, просто като ги изхарча, нямаше да имам други. Обаче тогава пък може би това ще е предизвика да работя повече и да изкарам повече пари примерно. Това е първото оправдание, което беше. Второто оправдание беше, че тогава мисля, че приятелката ми ще се мести в Ямбо и нали, аз трябва да я помогна да превърна да премести багажи или някакви такива неща. Една побях измислил някаква такава тъпотия. И като замисля, превърно можеше техните родители да помогнат с тези багажи. Е такива неща. Реално всеки има такива оправдания за някакви неща. Защото има хора, които се оправдават по същия нелеп начин, когато искат да влезат в нашата програма и се оправдават защо не могат да го направят. Та, да се върна отново на въпросите, че аз съм много многословен между другото. 2018 замина само Никола с Марио Томич. И тогава реално той видя work етиката, т.е. работната етика на Марио Томич. Видя как провежда разговорите супер структурирано със своите клиенти, с хората, които обучава, с хората, които са потенциални клиенти. Видя структурата, видя начина на живот на Марио. Т.е. един месец и нещо той живя с Марио. И като се върна, беше човек, ние нищо не правим тук. Да, въобщето нищо не правим тук. И 2018 септември месец, мисля, че беше, или август месец, т.е. вече направихме една година работа с Марио. 2018 август месец решихме да внесем първата вноска, така да се каже, за менторство с Марио Томич. Разбира се, това е цяло наше решение, в смисъл, нали, Марио Томич, му не се трябва да ще менторства нас или не. Но ако ние не дадем някаква стойност на Марио, в случая стойността, която може да дадем на Марио, е само пари, защото ние, той някакво научи от нас в момента. Затова ето, виж пак до къде стигаме, до стойност. Реално, ако имаш стойност, то той е фитнес коуч. Той е фитнес коуч, не е лайф ментор, не е бизнес ментор, той е фитнес коуч. Обаче, може да е бизнес коуч за хората, които все още не са на неговото ниво от към бизнеса. А преведохме от тогава, вече не помня колко беше, $6000 или беше. Сега много хора ще кажат, what the fuck, не е $6000, това е една кола, един Мерцедес, примерно мотора ръка, да. Обаче, благодарение примерно на тези $6000, аз не искам да се изхвърлям нещо, какво просто искам да го покажа на хората какво е възможно. Мога да купим с Никола два нови Мерцедеса, примерно в момента. Така че, реално от брок, от бизнес, в който ние не знаехме за какво става въпрос, наистина нямахме идея какво се случва, ние го не отвоихме, не отторихме, но направихме сигурно 10 пъти повече. И кои са главните неща, които научихме от Марио Томич? Да не си поставяме бариери и че ние може да се адаптираме. В смисъл, ако има търсене, ние може да се адаптираме. Примерно ще работим с повече асистенти. Той помогна и как да намерим правилните асистенти. Ще направим някаква по-голяма група, примерно. Са много неща. Той реално ни даре абсолютно всичко, което той знае от към бизнес, фитнес, структура на бизнес и така. Ние го приложихме тук в България. Разбира се, ние допринесохме с някои неща да ги апдейтнем, тъй като в България има все пак има някакви различия между хората, които живеят в щатите и като цяло са интернационална, нали, пък и хората, които са в България. Но малко сме различни като менталитет. Така че ние все пак трябваше да го аджъснем на база на това, което е в България, да го нагласим, така се каже. Но да, може би най-важното нещо беше да не си поставяме лимити и да вярваме, че ние можем да го направим това нещо, а не да кажем не, не мога, а не. Никога не трябва да си кажеш не мога, трябва да кажеш окей, в момента не мога, как мога да го направя. И това между другото е друго упражнение, което бях научил, не от Марио, вече не се сещам откъде, може би от Self-Made Wealth курса. Всеки път, когато, всъщност го има и в книгата на Робърт Киосаки «Богат татко, беден татко». Ако е чел ли си я? Все още не. Окей, прочети я. Ако искаш, разбира се, не ти заповядвам. Просто ще ти е полезно. Упражнението. Когато, примерно, напишеш, примерно, да речем, не мога, искаш нещо.
хората, повече хора говоря за повърхностни неща, примерно като телефон или примерно кола, защото повече хора знам, че това искат. Примерно искам еди коя си кола. И примерно не мога да си купя, измислям си Мерцедес. Не пиши не мога, а как мога да си купя Мерцедес. Примерно не мога да започна бизнес. Как мога да започна бизнес? И така винаги си оставаш отворена вратичка за това да намериш решение на този проблем. В момента, в който кажеш не мога, мозъкът ти приема тази задача като вече решена задача, следователно, защото търси решение на нещо, което вече е решено. Нали няма логика. Затова винаги си оставам вратичка за това как мога, как, а не, не мога. И това беше нещо, което нали, научихме отново от Марио и преди това нали, го знаех, но как кажа, с Марио го видях на практика, как се прилага. Защото пак много голяма грешка на повече хора, аз това го знам и не го прилагат. Аз го знаех, не го прилагах, с Марио се научих да го прилагам. Още повече, когато си платиш вече за някаква нали, инвестиция, като направиш, като си платиш за тази услуга, започваш да го прилагаш това нещо. If you don't pay, you don't pay attention. Мисля, че Лазар Радков го беше казал това на Никола и оттам вече го използвам доста често. Може би това са двете най-важни неща. Лимитиращите вярвания, да си премахнем. Стан, къде слушателите могат да ви следят или да се свържат с теб? Значи YouTube канал. Станислав Чакъров мога да напишат в YouTube и ще излезе канала с една снимка с бицепс, защото има и друг Станислав Чакъров, който май се занимава с FIFA, ако не се лъжа. Това е едното място, YouTube канал. Там сме аз и Никола. Друго място, aestheticbyscience.com. Това е нашия сайт, където могат да почерпят доста полезна информация относно фитнес, тренировки, т.е. има доста статии. На този сайт могат да видят и доста от хората, с които сме работили. Всъщност не доста, малка част от хората, с които сме работили. Много малка част от хората, с които сме работили, техните резултати, какво мислят за нас. И Facebook страници, Станислав Чакъров, Никола Томов. Има една голяма група тренировки, правилно хранене. Ако напиша това нещо във Facebook, ще им излезе. Около 100 000 човека има вътре. И да, като цяло сме най-активни в YouTube. Това е главният ни начин да споделяме информация, да даваме стойност на хората, така че ако не намерят в YouTube, след това могат да намерят абсолютно всеки един друг канал, дали ще е Instagram, дали ще е Facebook, дали ще е сайт, абсолютно всичко го има в YouTube. Така че там да търсят първо. Стан, в какво си се провалил? В много неща. Предимно може би в взаимоотношенията ми с хората, които са от старата ми компания, така да се каже. Защото от друга страна пък, ако говорим за взаимоотношенията с хората, които те първо се запознавам, мисля, че се справям добре. Така че това е нещо, което съм се провалял във връзки, във взаимоотношения с... Може би в момента най-големият ми провал е взаимоотношенията ми с семейството ми. Защото нямам много силна връзка с тях. Знам, че това не е нещо, с което трябва да се... Аз не се хваля, всъщност. Нали? Само казвам като факт, нещо, с което не се гордея. Дали съм опитвал да го оправя? Опитвал съм няколко пъти, но има много силна съпротива във вярванията. И примерно да, това е провал. За мен това е провал, защото не мога в момента да помогна на семейството ми чисто от към майндсет. И не знам как да направя това, честно. Ако някой има ако някой има решение на този проблем, може да ми пише, да ми каже как. И говоря чисто това да накарам, примерно, брат ми да се опита да иска повече от живота. Примерно, ако го гледа, това може да се засегне, но може и да се мотивира, не знам. Просто не съм добър в това. Не съм добър в това да помагам на близките си хора. Това е много странно. В смисъл, наистина, провалям се с най-близките си хора. Т.е. хората, които ме познават от преди да съм Стан от YouTube. С тях не ги се провалям. С всички хора, с които се запознавам те първа, примерно с Никола, с другото момче от екипа, с те първа хора, с които се запознавам, не знам, успявам да им помогна в фитнеса, успявам да им помогна в бизнеса, в майндсета, в кариерното развитие, в всичко, а не мога да помогна на хората около мен. На хората около мен, примерно на майка ми да е по-сериозна с диетата си и с фитнеса, на брат ми да е по-сериозен с майндсета и с личностното си развитие, с книгите и така натък. И е много странно. Нямам решение на този проблем. Така че това е най-големият провал, за който се сещам в момента. Други провали, честно казано, даже не се сещам дали има... Нали, ако става въпрос за бизнес провали, има. Там, примерно, протеинови барове, какво беше? Тежести, микротежести.
и всякакви такива неща. Така че, може би, да, провалът ми е най-голям провал в семейството и в взаимоотношенията ми с тях. Единственият човек, с който, нали, имах много силни взаимоотношения, беше дядо ми. Затова и се разстроих по време на този разговор. И всеки път, между другото, като говоря за дядо ми, всеки път, просто защото се сещам последната картинка, която видях, и това е нещо, което много ме... Винаги ме не жегвам и не знам думата, даже аз забравям да говоря, като се сетя за тази картинка, която видях последно в налеглото в апартамента. Какво научи от провалите? Ти спомнавам, че с някои хора от Ямбо поддържа добри взаимоотношения с бизнес провалите също. Какво съм научил от провалите си? Специално за провала с семейството, до момента все още не съм научил нищо, защото не съм намерил решението на проблема. От към провали, от към бизнес, например, може би това да казвам не. Това е нещо, което научих, че не мога да огрея навсякъде. И трябва да казвам не на нещата, които не са, може би, най-добрата инвестиция, неща, които ще ме разсеят от това, в което сме добри, а именно да сме треньори и ментори на хората, с които работим в момента и да правим съдържание за другите хора. Така че това е нещо, което може би научих през последните години. Да казвам не. Също аз наскоро направихме в нашата менторска програма направихме едно обучение за това, за играта на успеха в живота. За успех от към бизнес, фитнес, абсолютно всичко. И как, нали, ако не разбираш тази игра на успеха, няма да успееш. Не можеш да спечелиш някаква игра, която не разбираш. Та там говорих за моята променена реалност. Това ще е малко между другото дългичко. Ще се опитам да го направя, защото мисля, че е много стойностно за хората, които слушат този подкаст, да осъзнаят, че има много реалности на този свят. Наистина, адски много реалности и може да прозвучи все едно, нали, това, какво говори за матрицата, или примерно не подкачение или нещо такова. Сега ще обясня какво имам предвид под различни реалности, да видят хората, че тяхната реалност не е единствената на света. И в момента, който разберат това нещо, между другото, могат да поемат контрол на целият си живот. Та, поред... Ние вече знаем каква е реалността в България, примерно. Знаем какви са нашите права, знаем какви са нашите задължения, знаем какво е морал, примерно в България, знаем какво са парите в България и така нататък. Това е нашата реалност. Така, сега нека си представим, че сме в едно африканско племе. И там, примерно, някакъв млад мъж, който за да се прехрани, трябва да намушка някаква крава във врата, примерно, и да я издои, и да забърка кръв с мляко, и това да е неговата храна. Какви са, нали, според тебе, неговите виждания за това, кое е морал, какви са неговите права, какви са неговите задължения, какво са парите за него, какво е успеха за него? Съвсем различна реалност, нали? Примерно си представим, че сме в Индия и сме, примерно, 21 годишна девойка, която все още не е била никога сама с мъж. Се говоря за сама се разходи по улицата. Нали, там са такива законите, доколкото знам. Единственият вариант да е сама с мъж е вече като съложение. И то за човек, който баща я е избрал. Та, какви са според, нали, тази жена? Какво е морал според нея? Какво е успеха за нея? Какви са нейните права? Примерно правата между българката и правата между тази жена в Индия са съвсем различни. Какво е нормално за нея, кое не е нормално за нея, какво са парите за нея, абсолютно всичко. И така, като се замислиш, може да има адски много реалности. И когато разбереш това нещо, осъзнаваш, че центъра на света не си ти, не се върти около тебе и може да осъзнаеш, че другите хора имат други разбирания, това е съвсем нормално да е така. И аз реших да променя моята реалност преди няколко години и продължавам да я променям. И тези неща, които, нали, тези неща, които съм разбрал в момента, са от на база на провалите, които сме имали, защото имам питане за провалите, какво съм научил от тях, това е част от това нещо, на база на провалите, които съм научил, които съм претърпял и какво съм научил от тях, на база на книгите, които съм по-скоро изслушал, не прочел, защото ги слушам, и на база на менторството от Марио Томич, на база на абсолютно всичко, което ми се е случило през последните години, ще опитам да дам някои от моите частички реалност. И хората могат да си изберат да приемат една от тези реалности или пък три от тези реалности, примерно, да си ги запишат и да напишат срещу това, срещу тези реалности, как ще продължи техния живот след това. Та, например, една от моите нови реалности е да
моите частички, така да се кажа, които съм се взел, да, това, което казах, да се науча да казвам не. Това е едно от нещата. Второто нещо, което е моя реалност, съм го приел за моя реалност, е, че колкото повече стойност давам на хората около мен, толкова по-щастлив съм аз в моя живот. И затова ги правим примерно тези семинари, тези подкастове, тези примерно събирания с примерно фен срещи, които съм правил в миналото и така нататък, тези YouTube видеа. Например, този подкаст и ти и аз знаем, че примерно, нали, аз не печеля първо това нещо, но давам стойност на хората, които ще го слушат. Ти също не печелиш първо това нещо, но даваш стойност на хората, които го слушат. Това нещо ме кара да съм по-щастлив. Например, семинарите, които правим, хората си мислят, че ние сме извадили някакви пари, пък всъщност ние доплатихме последния път на лектора да може да тук. Мисъл, ние сме взели нищо от тези билети, които, нали, които платиха хората, и ние дори доплатихме на човека да може да дойде до България да направи, нали, това. Така че това са двете неща. Другото, моята реалност, която приех, е, че парите не са кауза, парите са ефект. Та, има още няколко, аз си ги бях записал, вече не мога да ги структурирам, че много неща си говорихме тук, но тези три неща, примерно, ще стигнат на хората, да си ги запишат, примерно, и да кажат, че, и да си запишат как тези неща биха променили живота им, ако ги прилагат, и как ще промени тяхното държание. Та, може би, това ще им помогне доста. А с какво се гордееш най-много? С какво се гордея? Имаше едно много готино видео на Snoop Dogg. Гледал си го? Където казва I wanna thank me. Искам благодаря на себе си. Та, може би тук е момента да кажа, че искам да благодаря на себе си, че не слушах родителите си. Искам да благодаря на себе си, че всеки път, когато някой ми беше казал не може да направиш нещо, аз му казах окей, стой, гледай. Може би искам да благодаря на себе си за това, че тези 4 години съм мъкнал един сак постоянно напред-назад. Бях се завъртял веднъж на магистралата, беше заредено, нямах пари за някакви зимни гуми или какво беше тогава, че не се сещам. Също имах зимни гуми, просто не бяха качествени. Та, да, искам да благодаря на себе си, че не съм спрял, така да се кажа. Така че се гордея с това, че въпреки много неща съм тук сега, и също така се гордея с това, че се научих да съм по-отворен за когато някой ми каже ти не знаеш нещо. Защото Марио, като ми каже ти не знаеш нещо, или Никола, като ми каже примерно това не е така и не го разбираш, аз вече не съм, нали, ти ще ми кажеш тапанар, защото бях така, зонистът бях така. Та, може би това е нещо, което се гордея, защото успях се цялостно, това е нещо, което се гордея, че успях да се променя и не се отказах през цялото това време, въпреки някои доста кофти неща, но не казвам, че пък живота ми е супер труден, защото не искам пък така и да изглежда, нали? В смисъл, реално вече го чувствам лесен, но може би не защото е лесен, защото съм станал по-силен, да речем. Но разбира се, има хора, които са преживели много гадни неща и аз не се сравнявам с абсолютно никой. Говоря за себе си, моята реалност. Така че пак хората да се върнат на това нещо, че всеки има различна реалност. И за някой, примерно, който е с, примерно, да речем, измислен си болен човек в семейството, неговата реалност е съвсем друга. И неговата трудност са съвсем други. Така че това е. Страшно много ти благодаря за днешното участие, Стан. И аз благодаря за поканата. И съм сигурен, че много хора също се гордеят, дори само да имат възможност да се докоснат до клиповете ви. Аз всъщност много се радвам, ако това е така. Наистина много, много се радвам на хората, които ни следват от много време, подкрепят, дават всяко едно лайк, че сме супер благодарни, на всеки един коментар сме супер благодарни, защото ако тези хора ги нямаше, аз пък нямаше да съм тук при теб сега на този подкаст и не знам сигурно, че аз съм граничар в Ямбол. Така че да, благодаря на всички и на теб най-вече за тази покана тук. Аз ти благодаря, че се отзова. За винаги, за нищо. Благодаря, че слушахте целият епизод до край. Още веднъж, ако имате интересна история и желаете да я споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. За всякакви мнения, критики и препоръки, можете да ми пишете във Facebook страницата на Непримиримите подкаст. Отговарям на всичко и всяко ваше мнение е изключително важно за мен. Лек и разкошен ден!